Здравейте, приятели! Преди няколко дена монтирахме ширм с котлон. В момента ви показвам как парата излиза от тигана, който е напълнен с вода. И пускам ширма. И моментално ширма засмуква, като забележите, ширма засмуква парата. Монтиране в шкаф 90, който сега ще ви покажа, е сложен с кутия, отделно което да се захранва. Тук отстрани съвпада с джолито.